празника, който има днес. И тази победа също и за мен. Различната динамика, това ли е най-важното нещо, което отличаваше това представено от последните в сезона дори тук? По-скоро непремереността на отбора, дори когато ходихме в резултата, не спряхме да играем. Продължихме да контролираме темпото в матча, продължихме да създаваме положение, да ги търсим, което беше най-важното. И всеки един се опита да вложи максимум сили и енергия, за да може да бъде полезен на отбора. Това е нещо, което ни отличаваше в другите мачове, това е нещо, което трябва да правим постоянно. Личното до мен е, че първите 20 минути, да кажем, ЦСКА започна малко по-колебливо, доволен сте от начина, по който се адаптирахте след това към съперника и всъщност след 20 минути започнаха да валят положенията пред тази. Не съм абсолютно съгласен с това, което казвате, защото ние се опитвахме да намерим път до вратата на Беро. Беро бяха добре подредени, групирани, агресивни на моменти. Опитаха се в началото на матча да накъсат темпото на игра с излишни забавения, падаха, изчакваха топката, излезе, това наруши нашия ритъм. Но оттам нататък ние продължихме да търсим това, което имахме като план и стигаме до ситуации, които всъщност ни донесоха първи два гола, които не само, че ни успокоиха, но ни даваха и стимул да продължим да играем по-добре. Много често говорим за увереността в футболните отбори у нас. Е ли важно за вас, освен победата, тя да дойде с убедителен резултат, именно заради липсата на достатъчно увереност, нещо за което и вие говорихте в последните мачове? Бе важно за нас. Поздравявам именно за начина, по който завърши тази негативна серия от отбора. Успяхме да вкараме повече голове, успяхме да вземем повече ситуации. Важно, защото те момчета се трудят много. В тежка ситуация са и те са хора, които влагат цялата си енергия и старание на тренировъчния терен. Нека да изпитат насада от това, което правят като труд. Нека да видят, че в крайна сметка са добри в това, което правят. И нека да разберат, че качествата, които имат, ако комбинираме с сърце, с страст на терена, може да бъдем много неприятен отбор. Малко по-генерал, ако не се лъжа, точно преди един месец бяхте назначен за треньор на ЦСКА. Изпълнихте ли в тези 30 дни най-краткосрочните и важни цели, които си поставихте тогава? Целите са да стабилизираме резултатите на отбора, да вдъхнем увереност на тези футболисти, да разбереме, че имаме своите качества и ако работим като група от хора, които обединяват усилията си и влагат цялото старание да побеждават, може да го правим. Въпросът е, че от тук нататък трябва да сме здраво стъпили на земята, да искаме да надградим на това, което постигнахме днес и да се опитваме в крайна сметка да бъдем отбора, който всички очакват да бъдем. Предстои бой за купата. Излишно да питаме какви са амбициите на ЦСКА там, но тези две победи дават ли още повече самочувствие и на ЦСКА да потърси още поредица от добри резултати преди вечното дерби? Ние сме дължни във всеки мач, който излизаме, да бъдем сериозни, да подхождаме с необходимото уважение към противника. Нямаме в момента дори и шанс да подснимем каквото и да било. Трябва да влагаме максимум енергия, за да постигаме резултати, които да ни бутат напред и като самочувствие, и като резултати, и като точков актив, и като увереност. Така че за нас всеки матч е възможност, шанс да покажем качествата си и да даваме на тези футболисти увереност. Честита победа още веднъж и успех. Това матч с Левски ЦСКА гостува на Севлиево в сезон Купа на България, след което приема Монтана в ФБ Лига, така че преминават към програма. Има за какво Християнев да поглежда с надежда към следващите няколко мача. Не като класиране, защото е излишно да правим подобни математики. Като игра, къде може да стигне ЦСКА в следващите няколко месеца, да кажем до края на годината? ЦСКА може да бъде опасен, може да спечели всеки един матч, дори с наличния потенциал. А и с хората, които се възстановят, ще влезнат. Смятам, че поне в следващите два матча ЦСКА е абсолютен фаворит и би трябвало да спечели. И пак казвам, ще се повторя, не мога да дам генерална оценка от днешния матч, дали ЦСКА дига нивото, защото отсреща по съпротивата беше много слабо. Говорейки за натоварен график, какъвто идва, било той Сатория по-лесни мачове срещу Севлиево и Монтана. Винаги в такива моменти се говори за ротации, за широчина в съставите. Конкретно при червените с оглед факта, че и нова година наближава, би следвало в ЦСКА вече да подготвят зимна селекция. Къде има достатъчно широчина червена отбор в момента? Има ли така зона? Вратарите със сигурност. Вратарите да, но по отношение на крайната защита, мисля, че също има вариативност.
може би на двата фланга трябва да се потърси малко повече опции. Но като дълбочина смятам, че ако наистина ЦСКА се опита да интегрира и тези млади играчи, които имат повече участие за втория отбор, мисля, че не е необходима кой знае каква голяма селекция, може би двама души или трима максимум, за да могат и тези хора да получават своите минути и да търпят своето израстване. Приемаме да кажем, че Дода и